ден аз живея в един апартамент тук в Шумен. На На кой етаж? втория етаж цукалото ми се щупи дъното. Те? Цукалото, дъното. Да. Се щупи. Аз съм на втория етаж. Плъха се качил на втория етаж, излиза от цукалото. Сосала? Сосала. И яде сапуните. Почнал да яде сапуните. Да чудя сега с един ден какво става, сапуните изчезват. Сапуна го няма. Сапуна го няма. Се обадя, сапуна оставям го. Тъй няма го сапуна. И по едно време аз излизам по нощта и чувам да пикая. Един сосал, майка му да е бъде, толкова И пак. бах ти парчета. Излиза, от цикалото излиза, от на втория етаж на апартамент. Чак горе се качил. Чак горе се качил, от цикалото. Ооо. От цикалото, от туалетната чиния. И излиза, трак затварям туалетната чиния. Остава ми с плъха вътре. Той бе гони, аз не гони. Бах ти плъха, Голяма гонка, а? Голяма гонка. Голям паткан и би има майката. Аз се оплаших, ама и той се оплаши. Той бяга, аз бягам. Обаче не може никъде да бяга от банята. Там затворих ли с мамата. И накрая с Дилая. Викам, майка ти да е бъде Дилай или какво фанах и на четка. Да. Дет лъскаме климите с четката. Натиснах го тъй. Хард иска да ме хапи так в ръката. Пак го фанах за шета. Вика, майката да е башата и зам сега. Изядах го, пеках го на жълта и изядах го. И бах ти сосала. Сосало. Обаче сапуна го няма, нали? Сапуните изчезват, сапуните изчезват. Викам, какво става? Сапуните, и бах ти сапуните. Купувам сапун на жената, викам, абе жена, къде е сапуна, бе? Ядеш ли го правиш? Той пък сосало го ядял сапуна, бе. Майка да е сосало да е. Айде. Айде, момчета.